Нали знаеш, тройка. Искаш ли да си спечелиш един бърз подарък? Гадже, имаш ли си? Смея даш? Бебо ли се казваш? Не, точно Бебо. Нямаш си приятел. Някой така по-див приятел имаш ли си, където харесва Имам едно момче. Дай да му звънем. Аз си забравих си взема телефона. Преди стичи го заби. Ай. Слушай сега, звъниш и му казваш, че си навън на среща. Обаче си видял една която се разхожда, много си я харесал и сега ще си я водиш у вас и го чакаш. Добре. Ало. Какво правиш, бе? Нищо, не съм. Абе, на Витушка съм и така запознах се на момиче, ама нали знаеш, тя е малко по-такава. Нали сещаш? И разбрахме се тук да я вършим работата, ама ми предложи да извикам още някакво момче. Ма Джейза. Да, казвам ти, слушай сега, химията има. Предложим да извикам още един приятел. И тя да викне някаква. Да, може да викне някаква, да. Ама ако искаш, нали знаеш, тройка. Сериозно ли? Това и тя. Я ми я дай. Здрасти, чакаме те в общака. 51-ви. Съгласен съм. Ама добре ли изглежда, защото грозен ни харесва? Добре изглежда. Добре. Добре, чудесно се справи, браво на теб. Заповядай един специален подарък от нас. Много ти благодаря. Последвайте ни за много як контент.